Здравейте и от сряда. Както споменах в някои от предните клипчета, Ники започва детска градина сега в петък. Като в петък ще бъде на проби, само за час-два. Надявам се, че всичко ще бъде наред, че няма да плачка, че ще се забавлява и от понеделник започва вече официално от сутринта от 8 до 1 след обяд. И поради тази причина исках да отидем до нашия шопинг център, за да... какво искам? Отиваме. За да й купим някакви нови дрежки за първия учебен ден и да си има за през седмицата, тъй като последно като съм ми купувала, предимно съм ми купувала летни дрежки и тези, които има с дълъг ръкав, са и вече доста... Едно, че са и малки, второ, тя се храни сама от много време насам и като се храни сама се омазва цялата, всички дрехи са и в петна и не стават за детска градина. Идеята ми се иска да отидем до TK Maxx, там имам най-големи надежди, че ще й харесам нещо, до Next. Също така ще минем и през Tesco, там ми купувам обикновено чорапки или боденца. И ако има интересни неща по пътя или из магазините, ще ви снимам. Ако не, вече като се приберем вкъщи, ще ви покажа какво съм и купила. Приключих с шопинга. Времето днес е ужасно, както виждате, стъклата са мокри. Смятах да се приберем пеша, за да се направим една разходка с Ники, хемто може тя да заспи, обаче заваля ужасно, пак и нямаше никакъв шанс да се приберем, защото пътят ни пеша е около 15 на минути, щяхме да сме във вода. Добре, че Венко още беше близо до вкъщи, че дойде да ни вземе. Сега ще се върнем пак до Tesco. Ще се връщаме ли до Tesco? Не, няма да се връщаме до Tesco. Добре, сега се прибираме към вкъщи. Къде ми е горещия шоколад? Той пак има награди. Да, бе, почнала ти монополи, че аз съм... Това началото на месеца е почнало. И ето ми го традиционния горещ шоколад. Този път от Макдоналдс. От Макдоналдс май до сега не съм пила горещ шоколад. И ще ми бъде интересно да го опитам, да видя дали е вкусен колкото на Коста. На Коста до сега ми е най-любимия, на Starbucks не е толкова хубав. Не знам защо не ми харесва толкова много, но на Коста определено ми е най-любим. Та сега се прибраме към къщи. Наистина се надявам да спре да вали, за да можем да се разходим поне около блока малко с Ники, за да може да заспи. И се прибираме вкъщи, за да ви покажа покупките от днес. Включвам се отново да ви кажа, че горещия шоколад на Макдоналдс е супер, като се има предвид, че струва и 2 паунда. Големия е топ. Ако се чуете защо така имам панделка на чантата, и защото Ники ми отмъщава за бебешките си месеци, в които всеки ден постоянно изслагах какви ли не ленти, панделки и какви ли не още неща. Сега в момента, в който изсложа някаква панделка или ластичка или каквото и да било, какъвто и да е аксесуар за коса, го маха. И в повечето случаи съм късметлика да ги видя на време, преди да ги изхвърлила на улицата някъде. Защо сме в паркинга? Защото навън не спря да вали. Ники беше много изморена и много бързо заспива в количката, само за няколко обиколки, 1-2 на паркинга и е заспала. И заради това решихме да останем малко в паркинга, да повървим тук, хем аз да си направя крачките. И тя вече заспа, така че след малко се качваме горе и ще се видим от къщи. Окей, вече сме си горе. Сега набързичко ще ви покажа какво купих на Ники. Няма да ги разопаковам още и да им махам етикетите, макар че на това са му изчезнали етикетите. Сигурно са в багажника на количката, да нося там, защото Ники никой не ми дава да й пробвам обувките в магазина. Тя много ги хареса тези, сега ще ви покажа защо. Но никога не обича да ги мери в магазина и аз само ги налагам на обувките, с които е обута в момента ето по този начин, за да се ориентирам дали ще са и малки или не. Не мога да се ориентирам по номера, защото зависи от бранда. Различните брандове имат различни номерации и някой път, въпреки че са номерчето, което носи, са или много големи, или са и много малки. Както и да е. Тези бяха 20 паунда. Другите, които и взех, са ето тези на Geox
дишащи, италиански. И те бяха 20 паунда. Много изчистени, семпли. Ето така изглеждат с лепки. Мисля с тези да е на първия учебен ден. Ако се чудите дивана ми защо е в такова състояние, ето заради този хубавец. Заради ето този пакостник. Заради ето този пакостник. Въпреки че има какви ли не катерушки, чесалки, дръскалки и какво ли не, най-любимото му е да си чеше ногтите по дивана. Така, продължаваме с следващото нещо. Е това екипче на Nike с клин. Това струва 16,99. Обувките и това са и от TK Maxx. Другото, което Ники също много си хареса, е ето това сетче. То е от 3 части. С това котенце Мери или Мари или там каквото е. От Бебе и купувам с това котенце. Много ми е сладко. Прилича на Каспар, само че женско. Горничката отзад на гърба е с котенце пак. И отдолу има блузка с дълъг ръкав, но такава тъничка. Която пак е с същото котенце. Много сладурско. За момиченце перфектно. И както всеки път ви казвам, щом са с котенца, Ники е супер доволна, тя много обича котки. Малко си завъртях камерата, защото светлината е много кофти. Ама то пак така ми се вижда мопа тук отвънка на терасата. И на Ники столчето за кола, ама игнорирайте ги. И това е другото костюмче, което иззех от TK Maxx. Такава туника с панталонче и с лента за коса, но се съмнявам, че Ники ще ми позволи да я сложа, колкото и да ми се иска. И най-вероятно ще е с това на първия учебен ден, защото още не са ни казали какви дрежки предпочитат, с какво да я обличаме, дали да е с бойта, дали да е с потничета и така нататък. Както ви казах вече 1 милион пъти, снимам влог! Правя с къде? Саботьор. Ще изчакаме Венелин да си направи кафе, да спре машината, за да мога да продължа. Надявам се, че чувате. Смятам на първия учебен ден да е с това костюмче и с тези обувчици, тъй като и те имат и тук горе и на езиците такъв цвят. И да е удобничко. Така. И след това минах през Теско, за да я купя бодита. Без значение дали в детската градина ще ни кажат да е с потничета и с бикинки или да може да е с бодита. Ще ни трябват за вкъщи, защото тя като се легне да спи, много мрази да се завива. И аз се завивам нон-стоп, но тя периодично се събужда и се отвива. Та ми се иска винаги да има боденци отдолу, за да е завито кръщчето да ни настине. Тези са 5 бодита с късо ръкавче за 7,50. И най-голямата ми находка за деня са тези бодита. Тези са бейли с дълго ръкавче, тези са различни цветове с някакви картинки. С късо ръкавче, пак са 5 в комплект. Тези са 7,50, а тези 6,50 и когато отидах да ги сканирам на касата, бяха по 2 паунда пакета. 2 паунда. Сега малко ме е яд за тези, които купих за 7,50 и се чуя дали да не ги върна и да си взема от тези другите с късото ръкавче, хем са с някакви животинки, ама ще и трябва ти изчистени, за да не се виждат. Сега, например, като е с това костюмче, смятам да я го обличам първия учебен ден, трябва да е с някое такова боденце отдолу, защото тук ако и се вижда от деколтенце. Не мога да разбера защо, въпреки че си плащам за клауд. Постоянно ми изписва, че нямам памет.
и ми се спират видеята от време на време. Та казвах, че няма да стои добре, ако тук от деколтето и се виждат разни калинки и разни други животинки и чудеси. Та най-вероятно ще ги запазя тези. Минах и през Next, но нямаше нищо интересно. Едно, че беше доста скъпо, но нямаше и нещо, което да ми хареса и да си кажа, окей, харесва ми като идея, като модел, като материя, дай да я го взема. Нищо интересно нямаше. Може би другата седмица ще се опитам да мина и през Азда, през Джордж, защото там периодично пускат някакви нови неща. Ако излезе нещо, излезе. Ако не, чай без друго. Има достатъчно дрехи, се ще измисля аутфитчета за всеки ден различни. Купих и чорапки от Tesco. Тези са за 4 паунда и са 5 чифта, различни цветове. Чорапи на абсолютно всяко ходене по магазините да й купувам нещо. Винаги купувам чорапи и тя винаги няма чорапи. Къде изчезват, какво се случва с тях, не мога да ви кажа. Оттатък имам една такава голяма турба на Tesco, която е пълна с по едно чорапче. Къде са им партньорите? Нямам никаква представа. Винаги изчезват. Тях някой пъти ги обувам вкъщи, ходя с различни чорапи, но като излизаме навънка и за градинка, естествено, че трябва да са и чифтове. Тези са много сладички. Тези са, мисля, че пак 5 чифта. Да, 5 чифта за 5 паунда. И с вижте какви сладки мишленца. Тези нямат нищо. Тук пак с такова мишле. Да, тези са такива, тези такива. Има да и ги сменям. Това бяха покупките ми за днес. Няма нищо, кой знае колко интересно, но все пак съм доволна от това, което успях да намеря. Нямаме и много голям избор на нашия шопинг център, има само няколко магазина. Влязах и в Маталан, ама нищо интересно нямаше и там. Разни, ще кажа ефтини неща, ама те са ефтини като материи, като качество, а в същото време си бяха доста скъпички, не знам защо. Не знам защо на Маталан толкова много са им надути цените. И камерата ми отново се изключи. Та казвах, че вече е 6:30 английско време, което значи 8:30 българско. Смятам да отида да се преоблека с нещо по-удобно, защото съм с дънки. Вкъщи не обичам да стоя с дънки и ми е доста топло, така че ще си махна свичър и ще си сложа някаква тениска и къси панталонки и ще си пусна там каквото дават, може би игри на волята. Да огледам и трябва да измисля какво ще направя за вечеря. Тя Ники има още какво да яде, Венко има, то всъщност за себе си трябва да измисля. Може би ще се направя калмари на тиган. Вчера си правих по рецепта на ChatGPT. Аз много се водя по него. Много добри идеи ми дава за много неща в живота. Си правих една рецепта, която чата ми препоръча. Беше нещо елементарно, просто малко чесън, така леко смачкан с калмарите, олио или масло и сол и черен пипер и накрая ме посъветва да си изтискам малко лимон, което се знаех, че може би ще е грешка, защото аз не обичам нито риба, нито морски дарове с лимон. Така че днес смятам да направя същото. Само, че няма да си слагам лимон и вчера ги държах много малко на котлона, защото чата каза, че не им трябва много време, може би около 2-3 минути само на много силен огън. Но не бях сигурна дали им беше достатъчно и много се притеснявах да не са ми сурови и нещо да се натровя или да ми стане нещо. Нищо ми нямаше де, защото знам пък, че ако ги държиш повече време на котлона, стават жилави. Днеска може би ще ги оставя една идея малко повече на тигана и сигурно това ще имам за вечеря, някаква салата най-вероятно. Сетих се още нещо. Вчера гледах влог на една женица, която живее някъде в Англия
Много е приятна и тя е като мен с малък канал, отскоро качва видеа, но тя е доста по-редовна, общо всеки ден качва клипчетата. Сутрин като стана, винаги е качила нещо и обикновено си я пускам за компания, докато приготвям закуска и така нататък. Та ми направи впечатление, че тази жена прави онлайн фитнес тренировки, също така изготвя и хранителни режими. Доколкото съм запозната с това, което прави, тя не е квалифициран личен треньор или дори фитнес инструктор, не е диетолог, не е нутришенист, което е напълно нелегално, ако нямаш нито една от тези квалификации, да предписваш тренировъчни програми, хранителни режими и така нататък. Въпреки че имам може би около 30 фитнес квалификации, аз съм личен треньор, имам трето ниво на... замислям се, защото се опитвам да ви ги кажа на български, за да не използвам английските наименования, но мога да работя с хора, които имат проблеми като високо кръвно, болки в кръста, наднормено тегло, много наднормено тегло, такива, които са със специални нужди. Аз не съм диетолог и не съм нутришенист, така че винаги си спестявам го в болята от това да предписвам хранителни режими, да изготвям на някого, защото ако не дай си Боже стане нещо, можете да влезете в затвора за подобно нещо. Не съм сигурна дали тази жена има някакви квалификации, но искрено се съмнявам, така че призовавам хора, колкото и да си вярвате, колкото и да си мислите, че имате опит, че сте правили много диети и така нататък, не си правете експерименти със здравето на хората. И вие така като клиенти, когато решите да работите с личен треньор или да се свържете с някой да ви изготви хранителен режим, винаги си направете труда да проверите бекграунда на тези хора, дали са го учили, дали имат квалификации, дали знаят какво правят. Не се доверявайте на някой, просто е така, защото ви предлага по-изгодна цена. Както и да е, само това исках да вметна и отново чао за сега. Здравейте и от петък. Гледам си косата, че придобива все по-интересен цвят с всяко едно измиване. Трябва да ви сложа снимка какъв цвят имаше преди морето и какъв стана след морето. Чудя се дали да я боядисам пак ярко-червена или има едни шампуани, които са по-безобидни. Има едно розово, такова пепел от рози. Малко по-тъмно от това, което е в момента. Обаче не съм сигурна дали ще ми покрива белите коси, макар че сега с този цвят белите им коси почти не се личат. Аз нямам кой знае колко много ден, но все пак. Обикновено, като се направя червена и понеже изисква много често боядисване, поддръжка, изгаря страшно много и ми писа и след няколко измивания правя черна, след което си гледам снимки червена коса и си казвам, защо си я боядисах черна, липсва ми червената ми коса, изросяваме сама вкъщи, защото няма фризьорка, която да се съгласи на моята лудост от черна да ме направи ярко-червена. Да изгаряме едно хубаво вкъщи, правя пак червена, тя се изтощава страшно много и съм в един магиосен крак. Та може да ми оставите отдолу в коментари какво да я направя. Да я направя ли ярко-червена, да я направя ли пепел от рози или да я боядисам черна. Както и да е. Купих си някаква фанта ябълка. Много е приятна. Тази е без захар. Много хубава. Много готина. Напомня ми на... като бях дете имаше ни такива газирани напитки с вкусна ябълка, сайдери разни. Нещо подобно. Днес е петък и както знаете, Ники е на градина за първи ден. Оставихме я в 2 часа, като до 3 стояхме там в чакалнята. Буквално ни казаха да влезем вътре с нея, да я оставим. Тя докато влезе, видя някакъв куп с играчки с динозаври, тя много обича динозаври и отиде да си играе там. Имаше учителка, която не ще се занимава индивидуално с нея. В момента, в който тръгнахме да излизаме, чухме, че тя вече говореше с учителката и след час директорката излезе да говори пак с нас и ни каза, че Ники се забавлява, че дори си хапва следобедна закуска, че ми е много приятно, въобще ни не търси, не е плакала и ние излязохме да се разходим малко из кварталчето, тъй като детската градина е много близо до вкъщи. Разходихме се, минахме през магазина, купих си фанта
И сега стоим в входа на диванчетата и чакаме да стане може би 4 без 10, за да отидем да си я вземем. Благодаря ви, че изгледахте и този влог до края. Ако това, което снимам, ви харесва, не забравяйте да натиснете лайк бутона, защото така ме подкрепяте и ме мотивирате да продължавам да снимам. Също така, абонирайте се за канала ми, за да не изпускате новите ми видеа. Благодаря ви още веднъж, че гледахте и ви желая да бъдете здрави. Чао и до следващия път!